Партия Български демократичен център залага на млад, образован и доказал се в професията си инженер за общински съветник на град Перник. Познавате ме. Казвам се Лазар Киров Вълчев от партия Български демократичен център. Гласувайте на 25 октомври с бюлетина номер 21 за листа за общински съветници и град Перник. Гласувайте за Лазар Вълчев и кандидатите на БДЦ с номер 21 в бюлетините. Купуването и продаването на гласове е престъпление.